14 години бях, той беше на 19. Родих на 15 години, после на 17 второто, на 19 третото родих. На 16 години се омъжих. Откраднаха ме за Варна. Седях там 7 години и половина, което беше голям тормоз. Имаше бой. Имам една дъщеря. Значи бях на 12 години, както се запознах с Атанас. На 13 години имах връзка с него. На 13 години забременях. Жених се на 15 години. Мария родих на 14 и половина. Според проучване, направено през 2011 година от международна неправителствена организация, 10 милиона момичета под 18 години се омъжват годишно по света. Или иначе казано, на всеки 3 секунди едно дете става съпруга. В България няма официална статистика колко момичета под 18 години живеят с партньора си на семейни начала. Но има данни, че над 4000 от децата, родени през 2010 са от майки под 17 години. Значи аз съм родена по принцип в град Добрич. Живея в едно село Добрич с моите родители, майка ми и баща ми. Имам сестра на 19 години. Имам и брат на 8 години. Преди 5 години почина баща ми от рак на черния дроб. Майка ми се запозна с един мъж и се ожени за него. И ние дойдохме да живеем тук и аз се запознах с моят мъж Атанас. Той е по-голям от мен с 10 години. На 13 години забременях, на 14 родих Лъчезар и сега на 15 съм пак бременна. Зюмбюла и Борис живеят сами на съпружески начала под един покрив. И двамата вече имат по един неуспешен опит в създаването на семейство. Нейният чичо е единственият близък, който понякога им помага. Ние от малки се харесвахме с него. Тайно излизаха. На 12 години някъде. 13 и половина, той беше на 18-19. И на брата бях му казал, викам, щом се движат двамата, викам, ще стане нещо. Бата, викам, да не стане те, че, нали? А брата вика, щом те, вика, те на едно са пораснали, да се атакуват. И по едно време гледам, хайде, избягаха в Казанлък. Оженени били, после мина 5-6 месеца, гледам тъс напълнала корема. И до ден днешен се живееха. Майка му в момента е в Гърция. Баща ми беше пиянец. Да, девиката е пиянец. Пиваше баща му, обаче изтормозено семейство. Брата като изморе, като удари 2 ръки, полудяваше. Той скоро прах, брата както стана вече остави алкохол. Вече не е същия. Значи преди той жена му прави същия тормоз. Жена му не беше добре. Его да, както се атакуваха, без да ги погледне, оставя ги малки туйни, че лапета има ли, не знам си кочи, глан не били, жан не били, няма. Никой не се интересува. Татко като пише, майка се разкръщяваше. Татко да не би и тя бягаше така към двора. И ни давай с него. Такви с ни бяха така с положението. С майка ми имаше такива проблеми да се бият. Кечмания. Нестабилната среда, в която е живяла Зюмбюла, я потиква да създаде свое семейство. Много млади момичета като нея се омъжват рано, бягайки от враждебността в дома си и търсейки по-добър живот за себе си. Не винаги обаче момичетата сами избират кога и за кого да се омъжат. Някъде на 14 години едни семейни приятели са казали за мене. Дойдоха и са ме харесали. Минаха са 2 години и след това той ме извика: искаше да се жени с мен, но аз нито познавам, нито съм виждала, 3 пъти съм го виждала този човек. Излязах
от вкъщи, отидах да се срещна с тях, да им кажа, че няма да стане. Те бяха 3 мъже и една жена. Съпругът ми беше излязъл от колата, сви ми ръцете и ме вкараха в колата. После заминахме за Варна, където 3 месеца нямах никакъв контакт с моите родители. Не можех да говоря с тях, нито пък съм се чувала по телефона. Исках да се дода, но не можах. При нас, когато отиде едно момиче, се омъжи, това означава, че трябва да стои там. София е на 46 години. Има 3 деца и 9 внуци. И двете дъщери са се омъжили, когато са били едва на 16. Те бяха завършили 8 клас, не искаха да продължават нагоре, пък нямаше и кой да ги подсети, че трябва да продължават. Те момчетата ги търсеха вече, те хубави момичета не ги пускат. Те идваха да ги искат, голямата дахме така, малката пак. Пък не беше и страх да ни направят, пък някои и други били, наши търсят честност. Женските почти не завършват училищата. Мъжките да, женските рядко. Но сега в момента искат, ама вече няма смисъл. Те имат по 3 деца, 4 вече. В полицията ги разпитваха, но по някакъв начин постоянно лачеха от хотел на хотел в някакви други градове и така. Те ме накараха да напиша някакво писмо до нашите, че съм съгласна и за това нищо не можаха да ми направят полицаите. На тях след известно време почнахме нормално семейен живот, но когато почнахме нормално, той почна да ме бие. Беше ми забранено да излизам сама навсякъде. Иван, сина ми, се ожени на голям. Той завърши средно образование. Също той се открадна момичето. От училище я взема, тя беше в 9 клас. Качиха се на автобуси, на таксили, отидаха в Сливен. Оттам ми се обадиха, че се взимал жена. Докато я търсят нейните родители, ние бяхме вече в Сливен. Прибрахме ги тук. Те дойдоха с цяла група. Давайте Ваня, няма я Ваня. Скрихме я. И те си тръгнаха, след тях ни тръгнахме пък да се разберем, че и тук да не я търсят на друго място. И се разбрахме с тях. Правихме годежа. Сега си има 2 деца вече. Нашите като се женят и на отца, пари, бира, обувки, ракия, вино. Иначе няма да е мила, пък тъй заради парите мила става. Пък не даваш ли пари, не ти мила. Нямаш. Добре, да, ако не се обичат младите, защо трябва да... Ами нали той е открамна, как няма да я обича? Той като я открамва, значи обича я. Пък като не я открамва, значи не я обича. Зорлан не може да го женим. Ами тя не го обича него? Ами като не обичаш, той идва по дерем. Идваш по дереми, значи ме обичаш. Открамнахта. И вече към майката, бащата да си берат гарето. Сестра му е женена на моя чичо. И ние идвахме тук на гости и го срещнах. Излязахме заедно на кафе с всичките, с сестра му, с чичо ми. Говорихме си като приятели. След това той идваше в Ямбол, в училище и там вече взехме да излизаме заедно. Като гаджета там.
Просто бях убедена, че той ще ми, нали, за по-нататък моя мъж. Бяхме две снахи в една къща. Тя беше на 14 години, момичето. И ние бяха я откраднали. Ние с нея бяхме приятелки, но сядахме, споделяхме си, защото и тя много често я биеха и аз съм била този начин. Казваше, че не може така да продължим. По някакъв начин трябва да го кажем на родителите си и да се оттървем, всеки да тръгне по своя път. Бях на 14 години. Учих тук в село Веселиново. Свекървата един ден ме видя, хареса ме. И дойдоха да ме иска да, нали, в завой. Там в началото не ми даваха. Тя ни продължиха няколко пътя. И докато нашите се съгласиха, ми дадаха. Мъжа ми беше в казармата. Оставаше му само 25 дена да се вълня. И докато той се вълни, аз вече бях тук. Аз не го познавах. Видяхме се само веднъж. Се оженихме. Аз бях малка, не знаех за какво става въпрос. Той разбира, че тя Ферхунде не го обичам, пак е с нея. Така, останахме сами. Ето и майката. Този мъж все повече ми харесва. На мен също. Сериозно. Ненадейно му удари. Явно се ядосал на техните, защото той по принцип ме бише, когато се ядоса на техните, нещо му кажат. Нямаше от кого да си го изкара и върху мен налагаше. За което аз много пъти съм се събирала багажа и съм бягала. Рано сутринта ставах като спът и съм бягала. И пак той идвал с бодигард и идвал, пак ме е вземал. И тъй 5 пъти. Женската страна печели, ама мъжката страна губи. Защото мъжката страна дава парите. А пък майката на женската взима. За честността червеното гледаме. Като има червено, даваме пари. Значи, като няма червено, ни даваме. Една връзка чушки на врата и айде. Абе, тя страшна работа. Само при нас го има това нещо. Българите не го търсят. Честно, това е за първи път да се случи в нашата къща, нали? С момчето, което иска, трябва да е за първи път на нея. Тогава е обичана снаха, обичана дъщеря, харесват я всичките. А има и случаи, когато идват, нали, не от първото момче, но положение на време свикват с тях, но му става петно за цял живот. И за последно, когато конкретно се разделихме, след смъртта на майка ми, аз останах там, те не искаха да остана. Нашия обичай до 40-я ден поне трябва да се седи. Не ме оставиха, искаха след 7-я ден да се замина. Аз не се съгласих. Останах. Той се е направил някакъв план. Ще дойде да живее при нас, да ме вземе с колата, да се съберем дрехите от Варна и ще се преместим в нашето село да си живеем. Дойде, каза го на баща ми, тръгнахме с колата. Тук бях изнасилена от първият си съпруг и почнах да бягам, за да изляза от гората. И по случайност приятел на баща ми ме видя и ме взе. Сега за пръв път се връщам тук.
Всичко ми е като в лента, сякаш кой е станало. И ми е тежко. Към него изпитвам омраза. Не искам да се срещам никога с него. Не го искам да е жив и здрав, да гледа дъщеря ми. Хей, ръчички, хей ги две, те ме слушкат най-добре. Едната ми е другата, а пък двете лицета. Браво! Айде напред, браво! Първоначално майка ми не беше съгласна да живея тук. Когато разбра, че съм бременна, ме взе във Варна и ме закара в един дом. Там бях за 6 месеца с договор. Родих там Лъчезар. Те говориха като дом за майки, непълнолетни майки с деца. Лъчезар беше на 3 месеца, когато дойдох в Долна Митрополия за пръв път с него. Не ми позволяваха да идвам постоянно, защото още детето беше на моето име. Детето сега е на баща си на имената. Тогава ми позволиха вече да върна в Долна Митрополия и да живея с него. Майка ми после не беше съгласна да съм с него. Ние бяхме се скарали. Аз си казах, дори тя да не е съгласна, пак ще дойда тук да живея, няма да оставя детето ми без баща или пък да го дам на държавата. И майка ми каза, що така си решила твоя живота. На колко си години? На 15 навършени. Така, значи това, кое е някъде 16-та седмица трябва да е. Сега ще видим как се развива бебето. Второто ти бебе. Бебето е около 16 см 17 и тежи 100 грама. Искам да му видим сърчицето, да видим плацентата и да видим всичко. Сега, ако трябва да кажа коя е най-младата бременна, която аз съм наблюдавал, на 12 години. Но има много. Десетки са на 14 и под 16 години. С стотици не мога дори да си спомня всички от тях. Един месец не ми дойде и разбрах. Додахме тук и казах на ситкървата, че съм бременна. Само на нея казах, тя почна да казва на чичо ми, на майка ми и те разбраха. Никога не съм се споделяла с майка или с някой друг. Какво прави или нещо друго. С никой не съм се споделяла. Когато бях бременна. Тогава с най-хубавия ми живот беше там долу-горе. Много хубаво се разбирахме с Борис. Храня аз буза, хляб, пада. Който ям аз и тя го яде. Ай, яд ма. Първия път не знаех как да й дам цицка, да сучи. И на момиче там беше до мене и тя роди. И тя ми каза, щом не ще вземе нам хумана. В шишето те нали дават. И взех да я пухам устата. И сестрата дойде. Ма ти какво правиш, ще убиеш лапито ма? Взех го, прасна един шамар, а сега дай циска и те се научи. В болницата стоях 4 дена. Изписваха ме, той доди с едно момиче там, моята приятелка. Стояхме от тях 6 месеца. Тя ми помогна, момичето и Борис. През това време майка ми в Гърция беше. Младите майки на възраст до 16 години, пък дори до 17-18, малко по-трудно износват една бременност, защото организма все още расте и се развива на самото дете и едно такова дете доста трудно и с доста усложнения стига до раждане. Много често са водени при мен 14 годишни бездетки. Довежда я свекървата, защото вече от 1 година е омъжена, а не е забременяла. И аз това обясних на свекървата, че не бива такова дете да се иска от него да забремене, защото му трябва време да порасне. И казах, хранете я още 2-3 години да порасне и тогава ще има бебе.
Условията са такива, че ние, обществото в България, сме част от развития свят и сме приели, че не е нормално за нас, деца, а деца за нас са всички до 18 години, да раждат и да гледат деца. Надя Шабани е председател на Държавната агенция за закрила на детето. Ранните бракове и раждания са един от основните проблеми, с които се сблъсква институцията. В това отношение законодателните и административните мерки са неефективни. Закона си работи въпроса в каква степен. Да, образуват се такива наказателни производства вече. Имаше едно методическо указание на главния прокурор, в който изрично се казваше, че не е допустима практиката на някои прокурори по места. Имаше такава, че казват няма да образуват, тъй като има определени групи, които това е традиция при тях. Това методическо указание каза, не, няма такива групи, това са деца и този закон важи и за всички. Но това естествено му трябва време. Според българското законодателство, както родителите, които склоняват децата си да заживеят съпружески с други лица, така и самите лица, които имат отношения с непълнолетни, подлежат на наказания. Това, пред което сме изправени, е не само да имаме законодателство, което да казва, че това е неприемливо за нас като общество, а да направим така, че това да не се случва на практика и да трябва да тичаме всеки път след проблемите. Няма как да се променим или една сфера само социалните свършат, ако ние всички, и лекари, и учители, и социални, и полиция, и прокуратура не го приеме това, че не е нормално и не му реагираме. Само тогава ще постигнем успех. Аз искам да уча лекар, да спасявам хора и до 12 клас да уча и да стана лекар. Аз искам да стана певица. Аз искам да бъда госпожа. Госпожа по 12 клас. Искам да стана директорка. Аз учих до 7 и жених се. Не изкарах 8 клас. Останах пак 7. Не хубаво е да учиш, най-много обичах да рисувам и да чета. Когато се омъжих, спрях да уча, защото те не ме позволиха да продължа образованието си. Бях в средното образование. По някакъв начин се наложи скришно да идвам, да завърша по този начин като частна ученичка. Директорката много ми помогна. Имам един случай. Имах последен изпит в средното. Дъщеря ми беше в болницата и една нейна докторка каза, бях и разказала всичко, тя знаеше за мене и каза, че варненският въздух е много влажен и трябва да е по-сух въздуха и трябва да съм в нашото село. Въздуха е по-сух. И им каза, че трябва да си дода на село да постоя една седмица. Пък ние го направихме заради изпита. Послушаха лекарката, изпратиха ме, този път сама и аз успях така да си взема последния изпит. Моите приятелки се ожениха след като завършиха. Пък само аз бях женена в класа. Като взехме, аз мислех да не ходя, защото срам ще ма там пред приятелките ми. Но свекъра ми и моя мъж настояваха да уча. Вика, няма да се срамуваш, отиваш да учиш, защото образованието ще трябва по-нататък. Твоя мъж е образован, и затова ти трябва да имаш образование. И така отивах всеки ден. Всеки ден отивах, учих. Родителите на Ваня настояват тя да спре да ходи на училище, но независимо от това, тя се явява на матура и взима дипломата си за средно образование, бременна в 9-тия месец. Свекърва и София настоява за това, тъй като нейният собствен опит показва, че ако имаш образование, ще имаш и добра работа. Работя като здравен медиатор. Помагам на детската градина, на директорката на детската градина, на директорката на училището, тук кметство на Веселиново. Правя изследване на децата, пиша молби за отопление, за еднократни помощи за бременни жени. Вярват ми, помагам.
Искаме да запишем Марика на детска градинка. Да се учи български. Да не прекара такъв живот, както ние сме прекарали. Няма тормоз да си живее живота. Малко няма да оставим да е толкова сглезана. По-нататък искам пак да уча, обаче не е постоянно обучение. Само на изпити, поне да изкарам 12 клас. Да мога после, като навърша 18 години, да работя и аз, и моят мъж. Тези деца, които са станали родители, идеята е да ги подкрепиме така, че за да може те да преодолеят това, че в много ранна възраст те са в ситуация да отглеждат собствените си деца и да им дадем шанс да се развият и също така да им помогнем в това, че те да не преповторят този модел по отношение на собствените си деца. Въпросът е да прекъснем тази нишка. Имам се любим герой, опашът е много мил, Мики Маус се казва той, от обича детски филм и живее в чуден свят с приятели добри. Ето той ме вика пак, искаш ли ела и ти? Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус, смях от милиони детски очи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус, Маничко пораснах и ми личи. Мики Маус, Мики Маус, Мики Маус, скъп се ми дори и сега. Не съжалявам, що да съжалявам, като има любов, като се разбирам, имам вече те, що да съжалявам. Напред ще идем, няма да идем назад. Те другите имаха по-свободно, пък ти си с деца, има които не са женени, са по-свободни. Където искат отиват, а ти си женена, не може да мърдаш. Стоиш и гледаш деца само. И каквото ти казват, и правиш вкъщи. Трябва да слушаш, инак ще се отиваш в село. Майката и бащата трябва да разполагат децата си, за да могат да им кажат какво се е случило днеска. Няма значение къде, по улицата ли, в училище ли. Като имат приятели, да го казват на родителите си, все пак майката и бащата те да преценят какъв човек е. И да не ги женят толкова малки. Първият срещнат не е човека, който трябва да се омъж. Има и други. Хайде, мамо, лягайте да спите. Да. Хайде, лека нощ.